и здрава да е тя и за вас. А сега бързо към една много хубава новина. 9 месеца след първия локдаун много болници бележат невиждан бейби бум. В последния ден на годината столичната Шеново изчислява, че толкова бебета там не са се раждали от цели 9 години. Каква е причината и какви са очакванията на лекарите за следващите месеци, разказваме сега. Сложна, но и успешна. Така от болница Шейново оценяват изминалата година и подкрепят думите си с факти. А фактите са във вид на бебета. Близо 2500 нови живота. Толкова много тук не са се появявали от 9 години. Родих на 27 декември, което е Стефанов ден. Бебето ми е момченце и се казва Стефан. 3 кг и 200 грама щастие с размер 50 см. Стефан е първо дете за Нора. Непланиран, но много искан. Въпреки, че решава да се появи по време на пандемия. Доста се пазех. Беше ми притеснено. Както на мен, така и на близките ми хора около мен. Беше ми притеснено не само заради това, че мога да се заразя, а и заради факта, че не знаехме точно до каква степен вируса може да засегне бебечето. Ние в момента навлизаме в периода, в който започват да раждат жените, които всъщност са забременели по време на първия локдаун. А не само за нашата болница, но и за много други болници. Колеги, с които контактувам, съобщават, че имат известен ръст на раждания. Искрено се надявам това нещо да продължи и сега. Средно 200 бебета. Тази година по толкова се раждат в болницата всеки месец, като пика се наблюдава през последните два. Каква обаче е точната причина? Според директора на Шейново, доктор Велев, освен изолацията вкъщи, тя се определя от още няколко фактора. Най-важният фактор всъщност е броя на жените в детеродна възраст. И ако се върнем назад 30 години, ще отидем към 1990 година, когато имаш един малък пик на повишаване на раждаемостта. Тоест имаме повече жени, които са в детеродна възраст. Освен това, част от жените в детеродна възраст, които бяха напуснали страната, сега се върнаха и те са тук. Коефициента на плодовитост, продължава доктор Велев, също се повишил. От 1,24 преди години на 1,58 сега, което означава, че по-малко жени раждат повече деца. Жените, които раждат трето и повече дете, техният ръст също нараства, вече се движи някъде към 15-18%. По-малко близнаци. Това също забелязали тук през годината. Отдават го на факта, че по-често те се появяват на бял свят след инвитро, а тези процедури по време на пандемията били по-малко. Отчели спад на преждевременните раждания. Това пък отдават на по-дългото стоене вкъщи на бременните и съответно по-малкото стрес. Всички хора си бяха вкъщи с семействата и може би си дадоха малко почивка от забързаното ежедневие, в което се намират. И смятам, че това е допринесло да се сплотят много семейства, така да го кажа. Мисля, че тези бебета сега ще ни донесат много радост. България винаги в условия на тежки кризи винаги е излизала от тях с един повишен брой раждания. Така сме се спасявали винаги до сега. И се надявам, че и така ще бъде и сега. Тези няколко месеца ще бъдат доста интересни. За Здравей България, Ева Костова.